Здравейте, нека сега погледнем колко ще струва едно дело по немският закон, по немската тарифа. Закона се казва Rechtsanwaltsvergütungsgesetz или съкратено РФОГ. Отново трябва да се нанесе тук сумата, за която се спори. Примерно, ако вие трябва да съдите някой за 10 000 евро хонорар, на нас е тук 10 000. Така. Кликате на второто квадратче и след това на петото квадратче, първа инстанция. Сега. Тук ви показва колко е хонорара на адвоката нето, без ДДС. Това е ДДС-то. А това тук е съдебната такса, която вие ще трябва да предплатите, примерно, ако вие водите дело. Ако съответно противника води дело, естествено той ще трябва да я предплати, така че това не ви засяга. Това тук показва общия риск, т.е. колко ще струва делото като цяло, ако вие примерно загубите това дело. Т.е. адвокатските хонорари на двамата адвокати, плюс съдебната такса, в случая 5001 евро и 53 цента. Сега, ако в рамките на едно дело се стигна до споразумение, в рамките на едно текущо дело се стигна до споразумение, трябва да кликнете тук, за да видите колко ще струва това нещо. И виждате, че адвокат има право на още 558 евро в случая. Т.е. хонорар става 2355 евро и 70 цента нето. Допълнително към тази сума идва ДДС-то. И съответно сумата съдебна такса плюс адвокатски хонорар става в случая 3000 евро и 3044 евро и 28 цента. Това е. Ако примерно съдите някой за 50 000 евро, съответно това са цените за адвокатски услуги по законната тарифа. 4866 евро 45 цента, плюс 924 евро 63 цента ДДС и 546 евро съдебна такса, която вие трябва да предплатите, ако вие съдите, и съответно другия ще предплати, ако той ви съди вас за тази сума. Общо риска, ако загубите делото, или за тази страна, която загуби делото, е 12 128 евро и 15 цента. Благодаря ви много за вниманието. Ако имате въпроси, напишете ми просто един имейл и ще се радвам да ви отговоря. Всичко хубаво, приятен ден, чао-чао!